Песента на щурците е уникална. Тук. Иначе трасетата са перфектно обозначени. През 5-10 метра лента, флагче, окосено е. Доста труд от страна на Валю и компания. Браво! 3-1. Как сте? Само да ти кажа, че на Асеновградски баири бомбоните бяха мои и изобщо не ме спомена в клипчето. Добре, значи сега се поправям. Няма да видиш бомбони изобщо. Поправям си грешката на Асеновградски баири. Не съм казал, най-хубавите бомбони бяха на Радка. А, така. И сега най-хубавия пункт. Айде, усмивка. Чао, до после. Почерпи с коките. Добре. Другото. Да, по-хубави са. Айде, успех. Лека. И на теб. На Емин Тепе достъпът е доста труден. На гръб сме изнесли някаква вода, но за него се заредете максимално с вода тук от центъра. Гарванова скала също има ограничени, малко храна и по-малко количество вода, но маршрута за Гарванова скала минавате през 3 чешми. Де факто по трасето ще минете 6 пъти покрай чешми. Текът, водата е питейна, така че Гарванова скала има достатъчно вода. Да. На Света неделя обаче няма нищо качено. То е на 2 км и половина от тук с малко повече денивелация, така че за него е тук на центъра. Май трябва по-голям апарат, да чуя как тича с големи апарат. И с GoPro-ца. Аз съм с Май лекичък. табави. Да. Кой е наляво, кой е надясно. Кой направо сме на края. Да. Първия лъч, по който съм избрал за днеска е Бекови скали. Утро! Утро. Това е Параклиса по трасето за Бекови скали. Свети Константин и Елена. Тук има една 50 метрова отсечка, стръмна. Първо надолу, после нагоре. Формата на състезанието е доста интересен. И това го прави доста атрактивно състезание. Най-дългата дистанция е разделена на 5 лъча и всеки състезател си избира по кой от лъчовете да се движи, като само последният е фиксиран. Червената скала е той.
Общо взето навсякъде има открити места, въпреки че 1500 метра тук и горите покриват 90% от площа, но има и такива полянки. На Бекови скали мисля да сипа вода. Сложил съм едно хапче електролит. Добро утро! Бекови скали. Пункта. Насипим водичка. Добро. Поздрави от Тошко Гаралов. Супер! Айде! Айде! Давай! Айде! Ау! Завършваме пътя Лъч. Остават 5 минути до стартна дистанция 30 км. Кратка информация за пунктовете, през които ще минете. Съответно, трябва да знаете, че Света неделя, която е на 2 км и половина от тук, достъпът е труден и горе няма вода, така че имате 5 км, за които да заредите тук. На Гарлова, т.е. смета на Емин-Тепе е дълъг етап, по който няма Втория лъч, който избрах, е Емин-Тепе. Тук е отклонението и разделението между Емин-Тепе и Гарланова скала. Тук доскоро се провеждаше и интересното състезание пак от веригата на Равногор, Crazy Run, тук в реката. Много яко. Всъщност тук насам трябва да прескочим Ел Пастира.
Айде! Айде, мачкай! Движим се с Ивчо Петров, 100 метра преди Емин Тепе. Поздрави от Иво. Много, на всички. Той е на 30. След малко качваме върха, сипваме малко вода и пак надолу. Ако ни хареса, си оставаме там. Тежък бъйър. Емин Тепе. Поздрави. На всички. Тръгваме надолу. Айде. Чао, лек ден. Здрасти. Третия лъч, който избрах да правя, е Гарвановата скала. Тук има доста открито, почти целият участък на слънце. Много е топло. Браво! Държавното горско стопанство товари дърва за местното. Здравейте! Здравейте. Добър ден! Ако ви трябва. Не. Пункт Гарванова скала. Яко е. Как сте вие? Добре сме. И не правим един маршрут, ама по-леки, че под вашия. Нашия кофти. Искам Тежко. да ме снимаш.
Ма щом Сол и виждате е на краставичка лице, има. значи Ето сол има, има, Да. имате сили. Има. Още Браво. има. Взимаме малко краставичка. Не е голяма жегата и че искате Да. ли сол? Да, А ще водичка супер, нещо? мерси. Айде, чао. Айде! Лек ден. Четвъртото трасе, четвъртия лъч, който избрах е Света неделя. Айде! Тъкмо започвам качването е горе на върха. Песента на щурците е уникална. Тук. Иначе трасетата са перфектно обозначени. През 5-10 метра лента, плакче, окосено е. Доста труд от страна на Валю и компания. Браво! Три едно, как сте? Само да ти кажа, че на Зеноградски баири бомбоните бяха мои и изобщо не ме спомена в клипчето. Добре, значи сега се Няма поправям. да видиш бомбони изобщо. Поправям си грешката на Асеновградски баири. Не съм казал, най-хубавите бомбони бяха на Радка. А, така. И сега най-хубавия пункт. Айде, усмивка. Чао, до после. Почерпи с коките. Добре. Другото другото. Кокисите, да, по-хубави са. Айде, успех. Лека. И на теб. Последния участък вече тръгвам. Айде! 4-3-1. Стигаме червената скала. Чекпоинта. Една-две снимки да направим. Групата е тук. Приключваме това приключение. Ау! Ау!